Римов стил, Б&Т. За вас пиш лекарчета, които само коментирате в нета. И за всички тъпи копалета, които 12 години не могат да ги видя на сцена. Критика градивна преобладава в ефира. Смисъл негативно да почваме провокира. Неспособен и нахъсан, некадърен рапачия. Обяснява ми как се пише на хартия. Всеки ден заобиколен съм от афаци, които не познават препинателните знаци. Обаче всичко, което се направи, коментират. Мнение визират и със ум парадират. Изпаднали в тежка психическа деградация, искат да получат лирическа мастурбация. Не за друго, просто са анално прозакриви. И вместо факти надарени са съсливи. Винаги съм готов за тия фиторани. Сицинска любов, така същи ви прарани. Нека се подготви всеки, който ме нахрани. Човека съм, който нападва всички ви кани. Никога и никъде сила си не продавам. Нито път на някой подобен ще подръжавам. Винаги нещата, които също отразявам. Никога и никъде няма да съжалявам. Никога и никъде стила си не продавам. Нито пък на някой подобен ще подръжавам. Винаги нещата, които също отразявам. Никога и никъде няма да съжалявам. Вече поради 12 години се занимавам и ще продължавам с тия да се ебавам, защото това е нещото, което обожавам. На сцената с тия да паци да се забавлявам. Леле майко, чуде се, какво стана? Защо на всяко пати чува се само житня? Защото се напълни с страхливци, рисувани карикатури с тънкописи. Искам тука да кажа на всеки един смъртеж, че лично ще разпажа лишният му копнеж. Пълен пакук, рапа българското тук. Липсва му посланието и авторския звук. Мисля, че преди години ясно го казах. Ще ви се бей майката, както ви обещах. Докато сърцето в гърдите луто бие, всеки един от вас в краката ми ще гние. В краката ми ще гние, в краката ми ще гние. Никога и никъде стила си не продавам. Нито път на някой подобен ще подръжавам. Винаги нещата, които също отразявам. Никога и никъде няма да съжалявам. Никога и никъде стила си не продавам. Нито път на някой подобен ще подръжавам. Винаги нещата, които също отразявам. Никога и никъде няма да съжалявам. Да съжалявам. Копати, да нови стана ясно. Който го прави от сърцето, респект от Римак и Куш. Римов стил, Пейента. А за всички купаси, които се занимават, защото е модерно.